сега поглеждаме към Килима във Валенсия, за да видим какво ще ни покаже отборът на Израел с нови трикаса израелките в това съчетание. Много динамична, много интересна композиция имате в композицията с топки и ленти на песента Дива. Изпълняват го много атрактивно. Да, танцовални са, заложили са те и те в компонента за артистичност. Сега ще видим какво ще ни покажат. Един традиционно силен отбор. Сребърни медалистки са от миналогодишното световно първенство и европейски шампионки квота през 2022 година. Лека неточност, но успяха да овладеят уреда. Лента на пода. Изпускане за 0,5. Една доста атрактивна композиция за Шаос, допуснаха грешка, но това е състезанието. Не са доволни от щаба на Израел, нормално, тъй като със сигурност са добре подготвени. Видяхме изключително трудни колаборации, смесени колаборации с изхвърляне на множество уреди, преминаващи в колаборации с динамични ротации под уреда. Те традиционно залагат на максимум в оценката на трудност, тъй че сега ще е любопитно да видим какво са отчели съдиите в този компонент. Артистичността също беше